Здравейте хора, снимам новото ме видео. Знам, че не съм снимал от много време, но март месец е края и ще е малко странно да ми кажа, но честита 2026 от мен. Не съм снимал от адски много време, не знам от колко, и днес в случай новото ми снимане отдавна сме с един мой приятел, каза се Чорчи, представи се. Здравейте! Какво правите? Ризвате ли момичетата? Не, моля те. Окей. Днес ще играем на една Roblox, наречена Knockout. Тук не знам дали всеки знае какво да играе, но сега ще ви покажа. Да, обяс. Общо дето пингвини се трепа. Има различни модове и трябва всички пингвини да се отрепат и ще се състезаваме с Джочи, кой ще направи повече килове. Така. Добре, stay left. Махни се FK. Добре, махнато. Така. И... Хора, абонирайте се за Любо! За Любо! Така, абонирайте се за канала на Теков 16, той... Скоро май аз ще имам YouTube канал. Да, и скоро и той ще има YouTube канал. Сигурно. Когато си го създаде, ще го тагна в това видео, следете. А сега ще си купа едно яйце да видим какъв ми е късмета. Ще си купа... Дано да... Нека да ти скоро. Нека да видим. И... Добре. Това е отвратително. Колко лет ми даде? 262 отвратително. Така. Аз ще си отворя последното яйце в играта, което като скромнеш най-да... това е сил. Uncomfortable. Добре. Така, сега почва състезанието, кой ще направи повече килове. Juggernaut. Брой си ги някъде. Добре. О, добре. Бой по боса. Не, аз ще съм бой по пингвините. Добре, абсолютно нищо не направих, чудесно. Така. Бой по Аз бутам един на Rainbow Pingvin. Вие боса. Така, нищо не направих, чудесно. Един кил. Как да правим ти кил? Аз имам много кила. Never back down, never what? Never give up. Не, моля те. И мене ме убиха. Аз имам 2 кила. Аз печеля първия чалендж, но нищо. Хора, не се подиграйте на това. Той се стараше всичко да направи. Значи първи печели нова 0. Следващия чалендж е ето на тази игра Hot Potato, който изгори на Hot Potato, изгаря смисъл, губи точка. Трябва да убили целия сървър. Нека да направим такива глупости, защото... Бягай. В някой ход потейтото. О, добре. О! Който... Леле, в той Hot Potato-то бягай. Бягай. О, не. Бягай! Да те я, таре. Не. Атакуваш мене. Не, аз първи умрях. Ти печелиш този чалендж. Значи аз печеля 1-1. И сега продължаваме чаленджа за най-много килове, който ще продължи следващите няколко рунда. Сега
я... О, не, са... О, не, погнал някой. Не, аз трябва да бута то. Почвам ги. Любо, ти печелиш. Мале, ти как ще се уби, мале. Риш, ми да. Целият чалендж общо за килове отново продължава няколко рунда. Да, уху, давай, Любо. Добре, аз се рикошетна от тази стена на 10, ще отирам някъде другаде. И изобщо нищо не направих, чудесно. Never back down, never what, never give up. Не, моля те спи. Това е прекалено кринч, окей? Yes, Daddy, get out! Добре, айде, спирам, айде. Ео, винаги съм искал да спечеля този weekly wins. Този за weekly wins, където е изключително... Мале, дока! Не! Той е на ръбче. Кой? А, да, онзи Rainbow. Ето толкова хора, вижте. И един... О, събори май някой събори някаква ябълка, не знам. Ще самоубийство направи един. Колко кила имаш? За сега един. Ти кой шеф си? Близо до котката ли? Не, аз съм по-далеч от това. Да, виждам те. Айде на 10. Ей, какво ще направя? Стратегия за самоубиване. Той ще пусне по 10 на мене. Я. 10 по стената. Аре. Точно това направи. Не! Никой не знае. Добре, един на 0 килове сме за сега. Нека, мога ли следващия чалендж аз да го кажа? Добре, ама като свърши тоя. Добре, продължаваме. Продължавам. О, Блек. Добре. Да. Black. Отиваме на Black. Много weird Black. Black shopping. Да, един. Той не знае как да играе този гейм мод. Те са как ще ги спусат всички. Ма мене не ме. Не, аз май няма да стигна. Не, аз не стигна. Умря ли? Да. О, чакай. Ако направиш кил, казвай. Аз си купя яйце. Yes! Май го бутам. Yes! Направи ли кил? Направи ли кил? Да, убих го тоя. Добре, значи Един. всичко се решава следващия рунд. Мога ли да кажа следващия? Добре, след този рунд. Да, след този рунд ти казваш следващия. Сега тук просто се пусваме. Full power. Мале. Майко, Добре, направихме един. ти до пейнтър ли си? До някакъв пейнтър ли си? Не, до котката. Добре, значи някой друг е до мене. Боинг. Мале, как ще изпутам са тази. Ама тя може ми направи. Не. По-добре. Може да те ударе котката. Сори, това беше кринч. Как мрях. Добре. Да, мрях. Ако завършим на равно, никой не печели точка. Да. Айде, умирай. Имаш пауър? Имаш?
Защо на някакъв пик ми пише 6 точка друго онова число, нали го знаеш? Значи никой не печели точка този раунд. Кажи следващия чалендж, какъв да бъде. Добре, който те бута, силата ти се променя. Примерно някой те бута, силата ти е 2. Някой отново те бута, силата ти е 3. О, бити е задължително, така? Да. О, добре. Това го играем в 2 рунда. Да. Хареса ли ти чаленджа? Да, я. Уй! Сега някой ме бутне, това ще става 2. Ей, не, чакай. Аз го сбърках. Направих го на 6. Добре, моето е 2 сега. Моето е 3, защото ме бутнаха двама. Моля. Добре, сега са 3. Да, на 3 съм. Който първо стигне до 10 пала печели. Или който е най-близко до 10 пала. Не, Чакай, който... Мен! 4, 5, Аз съм 5 пауъра, буквално. аз съм 6. Не, който е на 10, трябва поне да се опита да избута всички. Мане, направих един кил и вече съм на 7 пала. Никой не ме е бутна. На 5 съм още. Така, бутнаме един, значи това Мане, това е много за обаче, защото... Мен никой не ме е бутна май, не знам. Просто малкият ми брат ме заговаря, но нищо. Запознайте се с малкия ми брат, хора! Аз съм на 10, защото вече ме бутнаха и официално аз печеля този чалендж. Браво на Любка! О, но поне го е! Добре, аз се убивам. Добре. Чакай, пусни си ето докато измисля следващия чалендж. Какъв да бъде? Следващия ще бъде финален чалендж. Пусни си escape. Георги, кажи здравей на феновете. Само кажи. Афъка! Бързо! Добре, афъка съм. Това е много лесно. Чалендж е играем колкото рунда трябва. Който Стигна до 11, печели. който първо направи 5 кила, печели 5 кила. Добре, това. Добре, сей лес, Любка, ще го направим. Който просто направи 5 кила, печели предизвикателство. Защото сега сме... Тоест... Сега последното предизвикателство носи 2 точки. Или Чочи ще не обърне 3 на 2, или аз ще бия. Реално е всичко или нищо. Чочи, махни си ефкето. Добре, аз стигам за малко. Малко ще бъда на прак. Любка, здрасти! Брат, моля те. Хора, ако искате да играете тази игра, да, тя се нарича Knockout. Как се нарича? Тя е в Roblox. Има 3D версия такава. И да, ако искате играйте, много е забавно. Би трябвало доста хора да я знаят, защото е доста известна. Да, известно е, то много. Един срещу боса, дай да видим. 1v boss. 1v1v boss. Гледай сега джугърната как ще ме. Добре, объркам. Джугър. Айде, Буквално. аз съм за тимъра. Мале! Да, и аз съм за тимара. Добре. Добре,
Който просто направи 5 кила, печели. Alright! Окей. О, не, това е доста трудно. Почвам го този синия. Не, и то е Grandmaster. А! До мен ме почва! Любов, ти печелиш това. Имам един кил до сега. Добре, аз имам 0. Аз ще ги записвам. Аз няма нужда да си го записвам, аз си ги запомням. Добре, аз ще ги записвам, защото съм по-мъцели. Добре, така. Един кил. Остават ми още 4. И колко кил е? Хора, 0. Нищо де. Хора, както казах, абонирайте се на Люба канала. Ако още не сте го направили или просто сте нови в канала, може да се абонирате. Абонирайте се и към банката, ако искате, разбира се. Да. И лайк. И лайквате. О, това са тимове. Ако ви е харесало видеото, не забравяйте да напишете коя ви е била любимата част от видеото. А сега Да. ще продължим. Ти отида. Нека да, ако искаш да спрем чаленджа, да знаеш, да спрем чаленджа, ти го печелиш. Не, няма нужда. Но се един. Втори кил. Втори кил. Хора, Не. също лайкнете на Любо новата песен, ако питаш. Тя не е нова, тя е доста стара. И да става. Почти на един месец. Ще я пускаш ли в Spotify? Да. А. Между хора, забравих да ви кажа, вече имам Discord сервер. Ако желаете, естествено, може да джойнете, ще оставя линк долу в описанието. Викам 16 сервера, както съм аз. Там ще качвам нови апдейти. Кога има ново видео. И като цяло всичко. Там ще качвам. И там също ще качвам понякога някакви линкове за видеа, които са водещи. Така че следете активно. Да, следете. Така. Чакай, аз го почвам тоя. Какво? 2-0 е за сега. 2 на 1. 2-1. Аз виждам какво ще направи тоя. 2 кила. 2-2. Ела ми дело. Не. 3 кила. На 2, 3 на 2. 9. Аз стигна, бе. Опа. О! 4 кила! 4 кила имам! 4 кила! Теб ти остава 1 кил. Я! Да, нищо. Нищо, бе. Аз трябва да направя 3 кила, той е диско. Каква е тази пък тя? О, не. Тук съм пукнал. Не, играем ход potato малко. Играем. Ох. Да!
Аре маш! Аз съм кукнат. This is the... Това не е дай. Да съм убих. Аз съм убичам тъпия човек на целия свят. Не се обиждай. Не се обиждай, Любо. О-хо-хо! Бака. Ой, баба. Добре, гледай се. Сега ще сложа нов скин да не знаеш кой съм. Сложи си. Нокаут на хаме. Аз за малко си изключвам микрофона. Добре, Джордж ще ми отново. Поради незнайна причина. Оп, вид, няма да видим. Защото малкият ми брат нещо, да. 400 найс. Перфектната потия. Добре, бак. Пазна доста ти. Моля те, бе. Не харесвам. Аз се спучвам. My internet is lagging. Моят приятел го вика това. Следващия род се развихрям, аз ти казвам. О, най. И аз ще се възвихря. Добре. Виж, теб ти трябва само един кил. За какво ще ти е да се развихряш? За всеки случай, нали знаеш. За всеки случай, да. Майко, 5 яйца отварям. О, различницата е, това е. И получих всичкото май. Аре, хачвай. What the hell? Добре. Open Forex, това ми е в квеста, така. Окей. Добре, ФФА. Или два тима. Охаре. Моля те. Doomsday. Два тима. Не. И двамата умряхме, нищо. Майко, гледай сега колко ще умрат. Гледай сега колко ще умрат. Сега ще се действаме да е по-интересно. То умира. Добре. Кой не Не. умира? Как никой не умря? Мале! Добре. Бе. И мале! Мале, трима на един са между другото. Да. Ти ме на един. И гледай го горкия как използва имот, но ще разбере, че е дет. Да. Така! И то буквално падна. Нашия тим спечели. Аз съм от червения бях. Не. Yes. Джугарнаутаре! Моля те, свобода, моля те. Аз ще спечеля, ако бъда. Къде? Аз нокаутвам другите пингвини. Фул гавра на боса. Не. Не. Слипнах.
Защо? На теб ти давам победата, защото пускай се... Окей, така, на тебе ти давам победата, защото ти имаш 3 кила, аз 2. И това Ей. приключва, приятели. Не забравяйте да се абонирате за канала с камбанката. Абонирайте се Ако ви е харесало видеото, коментирайте и лайк. любимата част. Лайкнете го също така, както каза Чочи. И не забравяйте да джойнете моя нов Discord сервер. Женете му го. Ще оставя линк долу в описанието. Аз бях Любчо. Ти беше кой? Чочи! И това беше видео в канала на Цеков 16. А от нас, чао! Чао!